И здравейте хора! Днес ще играем Brawl Stars, понеже излезе нов апдейт и ще играем на новия мод, който излезе с скрол, защото е най-лесно. Да видим какво е. Този има новия скин на... Ще почнем с този бос първо. И той има някаква супер сила. Така, ще го забавим малко. Добре, нашия се бие с другия бос. Другия предполагам, че и той се бие. Знаят какво правят момчетата, ще му помогнем на това първо. Ой, ай, това не трябваше да се случва. Трябва ми супер. Добре, те излетях. Тук ще ги бия. Трябва ми супер. Супер, не трябва да е супер. Добре, бягаме. Сега тук ще ги стреляме. Добре, ето го нашия, перфектно. Той ще ми помогне малко. Добре. Почти на половината сме. Давай. Не трябва да умираме. Не, умрях. Не, добре. Я да видим нашите докъде ще стигнат. Той защо е АФК, не мога да разбера. Добре, вече не е АФК. Не бе, какво правиш бе, приятел? Давай. Давай. Добре, браво на нашия. Браво и на двамата. Добре, спамваме се. Единия бос почти е умрял. И нашия е умрял. Добре. Така. Трябва ми помощ. Добре, нашия се спална. Ще ми помогне. Добре, тук ще помагаме на този. Перфектно. Не, пак умряхме. Добре, нашия дали ще го бие то? Ще го бие. Би трябва да го бие. Давай. Браво наш. Браво. Добре се движим. Спалнахме се. Дайте, момчета, можем. Айде, браво. Взехме първата си победа за деня. Даде ни 7 бомбона. Че ние тук какво направихме? Първо ще вземем тези неща. Първия стар дроп. Легендари! Какъв е шанса легендари? Я видим. Скин на кит. Добре. Този до някъде е як. Щях да си го купувам, ама ми се падна. Ето. Ама ми се падна. И другите два са реаро. Тук нещо нямаме за взимане. Така, ще направим още една игра и ще преминем към Бробол. Така. Пресправяме. Всъщност почти нищо не сме направили, но добре справяме за сега. Проблема на този гейм мод е, че са на много хилт самите босове и го прави малко трудно.
Трябва да дойдем тук. Добре. Тук този. О, това беше лоша идея. Това беше лоша идея. Това беше лоша идея. Само аз ли останах? Ужас, ужас, ужас. Ужас, ужас, ужас. Не, нямаше как. Нямаше какво да направя. Това го загубихме, но преминаваме към Бобо. Така, тук може би ще играем с Макс. Що да не? Е, така ще играем с Макс. Така, я да видим какви са. Добре, имат Карл, Франк и Корделюс. Ние имаме обаче и Дайнамайт, което е супер. Не, убиха ни. Не започваме добре. Не съм играл отдавна хора, така че съжалявам. Браво на нашия, добре го стънна. Взимаме топката, така да не ни изненада някой в храстите. Добре, Карл, има среща. Между другото, хора, напишете в коментарите, ако искате да направя поредица, в която дигам до определен ранг някой герой, който вие изберете в коментарите. Не, пак ме убиха. Между другото, ще се радвам, ако в коментарите давате и различни стратегии, защото давно не съм играл. Преди много я играх тази игра, обаче сега не я играя чак толкова често. И малко съм забрал как се играе. Добре. Пак може би ще ме убият. Добре. Продължаваме. Перфектно. Взимаме топката, правим така. Така. Давай. Браво на нашия. Вкарахме гол. Има 20 секунди. Трябва да удържим или да вкараме още един гол. Сега ще ги забързам малко. Перфектно. Добре, тази игра спечелихме. Я да видим статовете. 4-5. Не са много добри статове. Я да видим супер ер. Така. Пак ще играем с Макс. Да видим кое ще стане. Рико. Това не е добре. Как му да вземеш мипъл за този мап? То Дарил малко ме притеснява. Много кемпи. Тара. Не. Не. Добре. Дали ще успеем? Не успяхме. Мортис. Дед.
Не, човек! Тук ни натегнаха. Натегнаха ни. Не ми харесва. Добре. Не, ще ни вкарат. Ще ни вкарат. И тук с тези хайперчарджери направо. Трябва да вземем топката. Обаче тук пак Рико. О, не, загубихме го. Загубихме го. Загубихме. Така, ще играем още една игра и ще приключваме видеото. Този път ще играем с Дарик. Айде с Дарик. 1000 PowerPoints. Верно ли имате Едгар и Джаки Карл? Това не е добре. Да трябва да го пускам гаджета сега. Грешка. Джакито има Hypercharge. Не успях да убия никой, ще остана сам, това не трябваше да става. Това не трябваше да се случва, не трябваше да се случва. Не, моя грешка. Моя грешка. Хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, ударете лайка, абонирайте се за канала и до нови срещи. Бай-бай!